Бобоев. Ще има тимът на България. Стойков. Костото Стойков направи много силен матч в Испания, във втория двобой, когато стигнахме до победата с 3-2. Днес получава доверието на треньорите. Секунди ни делят от старта. Нека да пожелаем успех на нашите момчета. Стойков. На домакините. Атаката бе на Константин Шумов. Казах и вече. Сега ще го видите и на вашите екрани. Ето го, неговият ръст от 205 см. Създава много добри условия за атаки както от втора линия, така и от центъра. А сега точка за България, задържана, задържана топка. Категоричен е първият съдия холандец Владерус. Равенство 1-1. Мауро Беруто, старши треньора на Финландия, на няколко пъти тук направи изявление, че отборът му най-после е успял долу-горе да се събере в пълния си състав. И именно срещу тима на България ще търси първа победа. Тези от вас, които следят по-близо представянето на отборите в Световната лига, в нашата предварителна група, знаят, че финландците започнаха с две загуби като домакини от Съединените щати. След това претърпяха две поражения при гостуването в Испания. Преди седмица отново бяха победени на два пъти от американците, така че те са на последното място в нашата група. Сега възможност да видим какво ще направят Андрей Жеков. Възможност, която използвахме, и точка за България. Точка 3-1. Краси Гайдарски. 3-1 за България. Отново проблеми за посрещането на финландците. Сега да видим какво ще последва. Жалко, жалко, защото създадехме условие за спечелване на това разиграване. Принудихме финландците да пуснат топката за адвокат и сякаш не бяхме подготвени за тази пусната топка. 2-3. 2-3 с трети номер за отбора на Финландия. Капитанът Нико Еско. Именно плеймейкъра на Финландия отсъстваше в предишните двубои. Точка постигната от сервис. Отново той. И тук добро спасяване на либерото на финландците. Хубава блокада обаче на Тошко Алексиев. 4-3 за България. 4-3 за Наил Милушев. Знаете, до този момент България в своето пътешествие след мачовете в старта на лигата във Варна срещу Испания гостува в Чикаго. Там спечелихме и загубихме двете срещи с американците. Първият матч бяхме надиграни от домакините, във втория обаче стигаме до една много важна от всяко едно естество победа. Победа с 3-2, победа, която показва, че отбора ни има характер. Тези млади момчета, които тръгнаха на това пътешествие, успяха да защитят доверието на треньорите. Отново Тошко Алексиев и точка за България. 5-4. Добро начало за Тошко Алексиев. Ако камерата го даде по-близо, ще видите, че дясната му буза е издута. Рано сутринта той се събуди с болки. Зъб. Нещо, което е много неприятно, но стисна зъби Тошко. И започна този матч много добре. Стойков сякаш не беше готов да атакува с сила Тошко. Костито Стойков или по-скоро потърси технично отиграване да бъде подсигурен от нашите в атака. Не се получи точка за финландците и сега аут. Аут, но съдията на линията показва, че топката е добра. Номер 15 на сервиса е Мати Ойване. В отбора на Финландия има двама близнаци. Още една точка и отново
Така и не успяхме да играем с топката. Три точки до момента за Финландия от сервис. Отново Ойванен. На 7. Добро хрумване на Андрей Жеков. Стойков. Посрещна доста лошо тази топка, но Андрей Жеков успя до някъде да коригира. И в крайна сметка спечелихме ситуацията. Христо Цветанов. 7 на 7. Този сервис Христо изненада финландците. Ако са наблюдавали, аз не се съмнявам в това. Запис на мачовете на българския футбол. Те знаят, че Христо в повечето случаи изпълнява тактически сервис. Рядко, много рядко с сила. По-скоро ето така. Опит за блокаут на Стойков. За съжаление не се получава 8 на 7. Иначе до този момент нашите стоят много добре на полето. Не можем да кажем, че финландците с нещо ни превъзхождат. Напротив, ако извадим трите точки постигнати от сервис, ще видим, че игровото предимство е в полето на българите. Мауро Берути, Федър Слав. С кое е отбора на Финландия преди 3 години през 2005-та и успя да постигне един много значим успех, четвърто място на последното европейско първенство. Също най-доброто класиране до момента на финландците. Разполагат с много добри играчи, казано на волейболен език, комплексни, които могат всичко. Всъщност силата на финландския отбор е именно в това, че играчите са с много добри технически възможности. Играят много добре наредени в защита. Сега да видим какво ще последва след тази атака на Дани Милушев. Никакъв шанс за либерото на Финландия. Точка за България и равенство. Много мощна атака. Виждате каква страхотна скорост се движеше топката след атаката на Дани Милушев. Аут! Точка за Финландия. 9 на 8. На Стойков. Трудно започва в този матч Стойков с номер 16. Много силен сервис на Сивола. Много добра беше идеята на Дани Милушев. Натисна топката в блокадата. Виждате, остави възможност на нашите тези, които го посигуряваха, в случай Тошко Алексиев, да отразят тази топка, да създадем условия за контраигра. За съжаление, сякаш отново не бяхме подготвени. Реагирахме късно. Точка за Финландия. И 11 на 8 прекъсване. Първо поискано от Владислав Тодоров. Стойков беше един от най-резултатните играчи в матча срещу Испания при победата с 3 на 2 в Пинто. Той реализира 16 точки, толкова имаше и Боян Йорданов, който пък беше фантастичен в тайбрека. Всъщност тайбрека срещу Испания
е може би онова, към което този млад отбор ще трябва да се стреми в играта си. Сега да видим какво ще последва. Великолепна атака на Краси Гайдарски и, разбира се, заслугата е на Андрей Жеков, който успява в последния момент да дръпне топката, да я остави в нашото поле. Финландците вече бяха скочили на блокада на Жеков, така че Краси Гайдарски просто разтресе пода в Сега добра блокада, отново чудесна игра на Краси Гайдарски. Единична блокада, точка. Единична блокада срещу Шумов. Много на място и най-важното. Много добре в случая Краси се ориентира срещу атаката на Шумов. Сега аут за този сервис на Стойков. 10 на 10. на 12. Тодор Алексиев. Силни минути в началото на мача за Тошко Алексиев. Още веднъж за повторе. До този момент много ефективна е неговата игра. Краси Гайдарски. на 12. Страхотна блокада. Страхотна блокада. Ще има повторение, сигурен съм, на Христо Кветанов и на Дани Милушев. Никакъв шанс за Мати Хийтонен. Толкова бързо се върна топката. И сега добре се справяме на блокада. Аут! Аут! На осъдите показват блокада. Христо Цветанов вдига ръка и показва, че наистина е играл с топката. Браво на Христо. Както самия той показва с жест към Кастило Перес, към кубинеца, който е втори съдя в този двубой. Просто върха на пръстите му е докосна на топката. Стойков. Този път атака до втора линия на Костадин Стойков е успешна. 13 на 13. Милушев. Ау. С повече риск играят нашите в сервиса. И така трябва да бъде, защото трябва да атакуваме финландците с начален удар. Тогава работи нашата блокада. Иначе Мика Еско, техният плеймейкър, работи много добре и когато топката е удобна, в повечето случаи комбинациите на финландците са резултатни. 14 на 14. Тодор Алексиев. И още една точка за България, точно така. Топката до паста на антената, след като последен с нея игра Урбо Сивола. 15 на 14, вече напред излизаме ние. Отново Тодор Алексиев. На 14. Фантастична игра на нашата до този момент на блокада. Именно това е най-силният елемент. В случая Андрей Жеков беше на повторението. Как добре затвори диагонала и буквално отряза топката в краката на Сивола. 16 на 14 за България. Първи гейм на двубоя, който ви показваме пряко от зимния дворец в Тампере. Тампере е третият по големина град в Финландия. Днес всъщност тук е най-топлият ден, както сме пристигнали. 27 градуса показваше температурата. Показваше термометъра в хотела. Иначе големият проблем за отбора ни е, че тук в момента са белите нощи, някъде към 1-1.30 през нощта, леко се смрача
такава, за да се появи отново светлината сякаш ден някъде към 3:30. Само 2 часа така ефективно може да се усети нощта и всичко това естествено създава проблеми на нашите момчета, но пак казвам браво на тях, защото този маратон започнал от Чикаго, преминал през Мадрид и който ще завърши тук в Тампере, за сега е успешен за тази формация на националния отбор, в която отсъстват най-големите. Тодор Алексиев. Още една добра възможност за нашите. И точка. Точка. Бъркана топка на Николеско. Капитанът сега потърси някакво обяснение от първият рефер Лодерос от Холандия, но той съжест моментално го върна на полето. Прекъсване поискано от Мауро Гаруто. 17 на 14 за България. Добра игра на нашите момчета и пак казвам, изключително резултат на блокада. В зимния дворец, който си играе матча, има някъде около 4000 зрители. Официално той се води с капацитет от 8400, построен някъде преди около 44 години. През далечната 64-та година, преди 4, той е бил основно реконструиран през 2004 година, са сменени голяма част от седалците. А иначе, както сами се досещате, в Финландия, като се играе в ледения дворец, зимния дворец. Милушев. Още една точка за България и отново в основата на тази точка бе добрата блокада. 18 на 14. Само да завършим мисълта си за зимния дворец, откъдето показваме този матч. Съвсем логично. Той е основно за хоки. Един от основните спортове на домакините. Сега, за съжаление, можехме да се възползваме от лошото посрещане на финландците. Малко избърза Жеков. Въркана топка на нашия капитан. Ето на повторението. Вижда се добре. Да, топката е в полето на Финландия. И за съжаление това стана точно на 50 см от очите на Лодерос, първият съдия от Холандия. Аут! Тези 4 точки изнервиха финландците. 19 на 15. 19 на 15 за България. Христо Петянов. 19 на 15 за България в първия гейм на матча, който следим пряко от зимния дворец в Тампере. Хубава атака сега за домакините. Константин Шумов. Много полезен игра, се оказа Руснака. Номер 13 е Мико Ойванен. Каза се, че в отбора на Финландия има едно братът близнати. Така с номер 13 и с номер 15. Спомните си, че Мати Ойванен записа 3 точки от сервис. За съжаление сега точка успя да постигне и Мико Ойванен. Смяна в отбора на България на мястото на Тошко Алексиев с номер 16 в игра Мартин Пенев. Отново Мико Ойванен. Аут. 20 на 17. Андрей Жеков. И тук Николеско успя да надиграе Стойков. Господин Стойков, каза си, за сега все още се колебае в играта си. Милушев. Thank you.
Стойков. Която в крайна сметка подарихме на домакините. Няма как да не се радват. Измъкнаха се в това разиграване. Съкратиха разликата само на точка. Прекъсване поискано от Владислав Тодоров. Повторението ще види, че след последната атака на финландците топката отиваше аут, за съжаление, Теди Салфаров бе точно на нейния път и нямаше как да избяга. Въпреки всичко, топката остана в нашото поле с възможности за добро разиграване и именно там не се получи, защото пък подаването към Дани Милушев нямаше достатъчно височина и нашият нападател изпрати топката аут. 19 на 20 сервис за Финландия. А има и много сериозна българска агитка в залата. Наско Рогачев, един от хората, които помагат Българската федерация, е тук с приятели. Сега да видим какво ще последва. Възможност за контраигра ще може ли не. Финландците ще организират атака. И чудесно разиграване на Мико Еско. 20 на 20. Номер 12, Оли Кунари. Заедно с Мико Еско те дадаха самочувствие на Мауро Беруто. Аут! Двамата, които не участваха в предишни срещи, а бяха в основата на успеха на Финландия на европейското първенство преди година. Сега, след като се включиха към тима, дадеха така самочувствие на Мауро Беруто, на италянеца, който води отбора на Финландия, да заяви, че домакините ще търсят първа победа в лигата, именно срещу България. На 21. Нико Ойварен завърши тази атака. Отиграване на Тошко Алексиев. Много чиста права. Иначе сега имахте възможност за момент. Ето още веднъж на повторението. Доброто отиграване на Тошко Алексиев. Краси Гайдарски, а за момент видях си как му се е подула дясната буза. Боян Йорданов. Боян Йорданов на мястото на Краси Гайдарски. 22 на 21 за България. Боян с един страхотен матч срещу Испания, особено в четвърти и в петия гейм. Сега прекъсване поискано от Мауро Беруто. Боян тук ни създаде малко главоболие, защото вчера се оплаква от болки в стомаха. Моментално доктор Динко Захарев взе мерки заедно с организаторите. Посетиха една клиника, направиха пълни изследвания на Боян, установи се, че няма нищо сериозно. Това до някъде успокои Боян, но все още, както ми каза организатора на тренировката, изпитва лек дискомфорт. 22 на 21. Сервис за България, Боян Йорданов. Точка за България.
Чудесно разиграване, контрата, топката, много удобно дойде за контра на Христо Цветанов и там бързата ръка вижда на Христо, като кобра буквално е копна. 23 на 21, отново Боян Йорданов. Този път аут, хубав сервис. И като скорост, и като сила, и като посока, жалко, че страни от полето. 22 на 23. Сега внимание, Мико Еско. Сервис лоб, но с добра скорост. Много ниско над филето мина топчета и успя да изненада топчета. Алексиев 23 на 23. Отново Мико Еско. Този път аут. 24 на 23. Може би и първият сервис отиваше аут, но нямаше как да избяга от топката буквално точка Алексиев. Много остро вървеше тя. Милушев. 24 на 23. Първи българите имат възможност да вършат този гейм. Сега да видим. Блокада. Точка за Финландия. 24 на 24. Смяна в отбора на домакините с пети номер на полето Анти Ситала. Още един от големите в отбора на Финландия. Играч на белгийския Ноли Комала Сайт. Аут! Добро включване на Анти Титала. И втори път се търсим затваряне на гейма. Тошко Алексиев. 25 на 24 за България. На 25. Номер 15. Мати Ойванен. Именно той ни реализира 3 точки от сервис. Някъде в началото на гейма. Сега да видим в края, ще има ли достатъчно самочувствие. А и трябва и смелост, разбира се, за да рискуваш. Блокаут, Стойков. Трета възможност за нашите. Трети сетбол. Христо Цветанов. И той греши и струва. Мисля, че след няколкото грешки на финландците при сервис, време е Андрей Жеков, нашият капитан, да каже тежката си дума. 27 на 26. Четвърта възможност. Хубав сервис. И това трябва да бъде контра. Точно така. Великолепно. Великолепно се справи и Андрей, и Стойков. Гейм за България 28 на 26. За България. Повеждаме срещу Финландия с 1 на 0. Един гейм, в който и двата отбора стояха стабилно на полето, но в крайна сметка нашите момчета се оказаха с по-здрави нерви и успяха да го измъкнат. 28 на 26 за България в първия гейм. В матча, който ви показваме пряко от Зимния дворец в Тампере. 1 на 0 за България срещу Финландия. Добро начало
добро начало в този матч. Във времето класиране, пак ви казвам, отборът на Финландия до този момент с 6 загуби от 6 загуба и победа срещу Штатите в Чикаго, за да дойдат и двата матча в Мадрид, завършили с победа за Испания и реванш с 3 на 2 за България във втората среща. Така с 4 победи от 6 матча отборът ни не само за сега изпълнява програмата си, но има и възможности да се класира за финалите на Световната лига. Тези финали, които са от 23 до 27 в Рио де Жанейро в Бразилия. Знаете, че там продължават победителите в всяка група. Групите са 4. Плюс домакина, в случая Бразилия. И един отбор, който ще получи wild card от Световната федерация. Вярно е, че тази година всички или повечето отбори, участници в Световната лига, гледат към Пекин. В нашата група това са съставите на Съединените щати и България. За хубаво или за лошо, тези два отбора са в и една предварителна група в Пекин. Всъщност, световните букмейкери за сега залагат на финал в Китай, на Олимпиадата, на България и на Бразилия. Имаме всички шансове не само да играем финал, но да стъпим и на върха. Вярно е, трябва и малко късмет. Да са живи и здрави момчетата ни. Важно е, че имаме отбор, имаме и бъдеще, защото това, което пък тези млади момчета ни показаха при тези срещи в Щатите, в Испания и сега в този първи гейм срещу Финландия, говори, че бъдещето на българският волейбол е гарантирано. С номер 14 сервис за отбора на Финландия ще изпълни Константин Шумов. Една на 0 за България. Атака през центъра. С малко късмет, малко шанс, но точка за България. Преди малко стана дума за късмет и за шанса. Това е нещо задължително по пътя към големия успех. Тодор Алексиев. Една на 0 за България. Равенство 1 на 1. Николеско, капитанът на домакините, и отново много, много неприятен сервис. Тройна блокада срещу Милушев. 2 на 1. Играе в Италия Николеско в Падова. Милушев. Отново възможно за домакините. Нов шанс за нашите. Отново Милушев. И този път престройната блокада. Точка за България. 2 на 2. 2 на 2. Много тежка ръка има Дани Милушев. Две на две. Христо Цветанов. Малко повече внимание и вече можехме да водим с 3 на 2. Жалко. Пропуснахме тази топка, ето, добре си свърши работата блокадата, но закъсня с реакцията си да се обърне ръцете Цветанов. Точка за Финландия, 3 на 2. Добро посрещане на Тошко Алексиев. Хубава атака през центъра на Краси Гайдарски, равенство 3 на 3. Андрей, капитана на
българският отбор, за сега води много добре играта. Има разнообразие в атаките ни. Естествено, че това се случва, защото и посрещането е значително по-добро от онова, което наблюдавахме на моменти срещу американците в Чикаго и в Мадрид срещу Испания. Сега Дани Милушев. Топката остана в игра. Отново. И в крайна сметка точка за България. Фантастична, фантастична наистина защита на нашите момчета. Няма как човек да не се зарадва на това, което показаха нашите и особено на тази пък единична блокада на Краси Гайдарски. Блокада срещу Мати Ойванен. 4-3 за България. Изпусна малко топката Андрей и оттам естествено загуби височина. Мати Ойванен. 4-4. Аут. Финландците също тръгват на риск в матча. Да, особено си личи при изпълнението на сервис. Търсят пробив в нашето посрещане. Хубаво е, че за сега грешките са много повече от добрите им сервиси. Стойков. Страхотна игра на Андрей Жеков. Браво на Андрей, фантастично. И тук. Тук финландците обаче успяха да направят много добро разиграване. Иначе аплодисменти заслужени от зрителите в Зимният дворец в Тампере за капитана на българският отбор. Още веднъж наистина изключително спасяване на Андрей. Милушев. Аут. На домакините. Тук Милушев. Локаут. И никакъв шанс. Никакъв шанс. Високо, високо по пръстите. По пръстите на Оли Кунари. Само преди година Дани Милушев и Кунари играха в един отбор. Във Франция. Еско. 7-7 за Финландия. Първо техническо прекъсване във втория гейм. Топка преднина за домакините. Бяха затруднени финландците от този сервис на нашите, но пък след това много добро, много интересно продължение намери Нико Еско. Много остро пусна топката в нашето поле. Тампере е един средно голям град, иначе за Финландия трети с около 220 000 жители. Знаем, че Финландия е популярна по света като страната на
хилядите езера. Само тук в Тампере, в града, има около 200, а около града са 3000. Това обаче, с което в България се знае града, е успеха на финландците в футбола миналата година с Олески. Съдяваме, че днес нашите момчета, волейболистите, ще се умеят да вземат добър реванш. За сега водим с 1-0 гейма срещу Финландия и равенство 8-8 във втория. Да припомним, че първият завърши 28-26 за България. Тодор Алексиев. Финтира нашата блокада, плеймейкера на домакините. Другото, пак казвам, около Мико Еско, ръководителя на финландците, се гради играта на домакините. Много опит, много класа и най-важното, играе с много виждане на играта, с много акъл, както се казва Николаевско. 9-9. Христо Цветанов. Този път Мати Ойванен, сякаш остана изненадан от това подаване на Еско. Точка за България. Ето. Неповторен се видя как изпусна топката Ойванен. Христо Цветанов, 10-9 за България. Кунари. Именно той отигра преди малко ситуацията. Показа перфектна техника. Но греши при изпълнението на сервис, което е добре за нас. 11-10. 11-10 за България. Андрей Жеков. Годишен е Кунари, висок 196 см, играе във френския Кан. Мати Ойванен. Краси Гайдарски отново печелят нашите. До този момент силно ефективна е резултатна играта ни през центъра. Стойков. Време отново за блокадата ни. Даже не трябва да има такава. Аут. Топката отива далеч. В аут, зад крайната линия. След това нетипично за финландците разиграване. Но грешката беше на Мико Ойванен. Лошо се ориентира. Стойков. Отново възможност за блокадата ни. Да видим. Единична блокада на Стойков. Успя да оцели посоката на атаката на Мико Ойванен. Но не затвори с достатъчно плътно с дясната ръка. 12-13. За България. Наистина много силен мач в момента на Тошко Алексиев. Дани Милушев. 14-12. Не, това е Краси Гайдарски. Точно така. Тактически сервис. И тук възможност сега за контратака. Тошко Алексиев. Нямаше. Малко повече височина трябваше да има за тази негова атака. А дали пък си Андрей? Ето виждате как намери топката.
буквално с блънта. Аут! 15 на 13. Работи сервисът на Финландия за нас до момента. Рискуват наистина домакините, но за радост в повечето случаи топката или се посреща добре от нашите момчета, или излиза аут. Дани Милушев. 15 на 13 за България. Сервис на Дани Милушев, а след това отново технично срещу тройната блокада стигна до крайният успех. 14 на 15. Шумов. Перфектно посрещане на Стойков. И Андрей Жеков. 16 на 14. Две точки преднина за България. Втора техническа пауза в този втори гейм. Да припомним, че първата дойде при точка в повече за домакините. Две сега в наша полза. 16 на 14. Финландците изиграха един много силен матч срещу испанците при гостуването в Мадрид. Те водеха с 2 на 0 гейма на европейския шампион. Това беше третият матч от групата за Финландия и първи в гостуването им в Мадрид. След това отстъпиха на домакините с 2 на 3, но пак казвам, едва срещу България Мауро Беруто може да използва 90 на 100 от състава, който стигна до полуфиналите и за четвърто място на европейското преди година в Русия. Сега обаче България води с 1 на 0 гейма след 28 на 26 в първия и с 2 точки 16 на 14 във втория. Тошко Алексиев. Добър сервис. Лошо посрещане за за финландците. И отново Кунари. Правилно, забележката е към Дани Милушев. Ето, виждате, тази лека топка няма как да се остави. Особено сега, когато е доста разкрепостена играта в защита. 16 на 16. Жеков да коригира до някъде неточното посрещане на Тошко Алексиев, но пък Дани Милушев, кой знае защо, реши да се самоубива буквално срещу тази тройна блокада. Смяна. Мартин Пенев на място на Тошко Алексиев. 16 на 16. И греши Еско. 17 на 16 за България. Христо Цветанов. Аут. 17 на 17. Сервис за домакините Кунари. 17 на 17. Важен момент в гейма. И перфектно разиграване. Единична блокада. Заслугата естествено и на Андрей Жеков, на нашия разпитал, който остави Стойков. Срещу единична блокада. Оттам за нашия нападател не беше трудно да запише точка. Жеков. Ойванен и отново равен. 18 на 18. Мати Ойванен. Казах ви, че двамата брати са по на 22 години.
Стойков. И отново успех за нашите. 19-18 и отново перфектно разпределение на Жеков. Единичен блок и в този случай за Стойков. 19-18. Отпусна се Костя Стойков. И блокадата ни, но сякаш не можем да се ориентираме в задно поле. Тези отскочили от блокадата топки трябва да намерим начин да се убират, защото именно те създават условията за контратак. И отново перфектен Краси Гайдарски. Наистина, една голяма шестица до момента за блокадата ни и за Краси Гайдарски. Още веднъж е повторението. Как добре затвори диагонала на Шумов. Титола 21-20. Все едно, че нямаше блокада. Сякаш от асансьор се изстреля Тошко Алексиев. Високо, високо над блокадата. Вижда се с каква лекота в случая успя да преодолее ирландската защита. 21-20 за България. Дани Милушев. И какъв шанс за домакините. Отново блокадата ни, или по-скоро така очакваме тази пусната топка от Еско. Но пък тя се отклони от пръстите на Христо Светанов и финтира Фери Салфаров. 21-21. Сега домакините получават възможност. 22-21. Много мощен сервис на Оенсиво. Прекъсване за България. 21 годишен е Оенсиво. Две на 21 за Финландия във втория гейм. След прекъсването поискано от Владислав Тодоров. Отново домакините ще имат начален удар. Номер 9, Методи Ананиев. Търси да са измени. Повече стабилност в посрещането от Тодоров. 22-21. Много силно включване на играча с номер 4, Оли Пека Оенсиво. Второ прекъсване за България. 3 риска, на който заложиха финландците, ето че за наше съжаление дава резултат в края на този гейм.
Не много добри изпълнения на сервис на Лен Сиво и 23 на 21 за Финландия. Разликата в полза на домакините в края на този втори гейм. Отново Стойков се завръща на полето. А междувременно и Боян Йорданов се появява на място на Дани Милушев. Чудесно, чудесно разиграване и браво на Андрей Жеков. Браво на Андрей! Разбира се, в случая му помогна и Христо Цветанов. Виждате на повторението как добре тръгна Христо и оттам завърши тази атака. 22 на 23. Тодор Алексиев трябва да изпълнява сервиса за България. 22 на 23. Като остана в игра. Стойков. И за съжаление не посмя да играе, да рискува Стойков. Сега да видим какво ще последва. Боян Йорданов. Топката отново остава в игра. Стойков. И отново останал без блокада, не рискува. Крайна сметка блокаут. Блокаут на Кунари. Златен шанс пропиляхме. Ето този блокаут на Кунари. На сантиметри. За съжаление, аут. Смяна в отбора на Финландия. С номер 11 на полето се появява Кери Томи на мястото на Оли Кунари. Малко по-леко се диша, но все още гейма виси на косъм. Съвсем различно ще да бъде, ако бяхме спечелили предишно разиграване. А сега филанците получават шанс, защото ще организират атака. Христо Цветанов. 23 на 24. Прекъсване за отбора на Финландия. Мауро Беруто. Вероятно сега ще даде указание как отбора му да спечели това разиграване. Първия гейм, отново игра на нерви. Игра на психика. Сега разбира се, много от нещата ще зависи от сервиса, който ще изпълни Христо Цветанов. Виждам, че Зайсав Сорров получи някаква информация от Вилиан Казийски и е предаде моментално на Христо Цветанов. А това е точка за България. Точка, великолепна блокада отново на Андрей Жеков срещу Мико Ойванен и 24 на 24.
Не бърза Христо. Топката вече е в ръцете на Цветанов. И отново тактически сервис. Катен. Точка за България. Фантастична игра на нашите в последните две разигравания. Една страхотна блокада, а след това и невероятно спасяване, завършено в атака от Боян Йорданов по правата. 25 на 24. 25 на 24 за България и сега вече Мауро Беруто в ролята на догонващ ползва правото си на прекъсване. За България. Отново скъсен сервис. И възможност. Топка за Стойков. Можеше да рискува Стойков. Нямаше блокада срещу него. Малко повече трябваше да тисне тази топка. Може би не се ориентира. Не видя, че няма блокада срещу себе си. Равенство. 25 на 25. Фунари. Точка за Финландия. Избяга от правата Боян Йорданов и налетя точно на блокадата на финландците, които му бяха оставили много, много права. Смяна сега в нашия отбор. На мястото на Боян Йорданов отново Дани Милушев в игра. 26 на 25 за Финландия. Кунари. Страхотен матч и за Краси Гайдарски до момента. Не само заради много добрата му игра в блокадата, но и заради атаките. Андрей Жеков. 26 на 26. Страхотно изпълнение на Жеков и Краси Гайдарски отново концентриран, съсредоточен. 27 на 26 за България. Втори сет поинт. Мрежа на Стойков. 27 на 27. Мати Ойванен. Аут! Няма никакво съмнение. Топката е около 50 см зад крайната линия. 28 на 27 за България. Иначе от това повторение оставаме с малко съмнение, но в крайна сметка точка за България. Стойков. И сега тук време е за блокадата ни. Блокада отново. Отново нашите са добре построени. И блокаут. Блокаут на Шумов. За втори път шанса покрива домакините. Домакините.
28 на 28. Никола Иванен. И той греши. 29 на 28 за България. Трета възможност за крайен успех в гейма. Краси Гайдарски. Сервис за България. Шумов. И това е точка. Точно така. Точка за България. 29. Вече 30 на 28. Гейм за България. И побеждаме с 2 на 0 срещу Финландия. Още веднъж на повторението. Браво на Тошко Алексия. Вижда се. Очакваше. Беше готов. След този сервис на Краси Гайдарски. За изненада. Еско реши да атакува. Плеймейкъра на домакините и капитан на Финландия, но Тошко Алексиев бе на място. Точка за България. Много добра блокада. 30 на 28 и 2 на 0 за България срещу Финландия. Бяха да се класират за Олимпиадата. Имаха лоше шанс, късмет в Световната лига тази година да започнат с непълен състав срещу един от фаворитите Съединените щати. Сега обаче Мауро Беруто разполага с всичко най-добро и България води с 2 на 0 тук в зимния дворец в Тампере срещу Финландия. 2 на 0 за България след 28 на 26 и 30 на 28 наистина. И в този матч, особено в краищата на геймовете, нашите момчета показват стабилност, показват характер, показват воля. Тази дума вече на няколко пъти за тези качества, демонстрирани от волейболистите ни и в Чикаго при победата с 3 на 2 срещу щатите във втория матч, и в Испания в трилъра отново във втория матч, когато изиграхме един фантастичен тайбрек срещу на европейския шампион и буквално ги поставихме на колене. Един матч, в който испанците общо взето стояха по-добре от нас, но в крайна сметка нашите момчета се оказаха и с по-здрави нерви, и с по-здрава психика. 2 на 0 за България срещу Финландия. Начало на трети гейм. Иначе едно от най-силните впечатления за Финландия, страхотното отношение към спорта на цялата нация. В хотела, в който е настанен отбора, има фитнес център, който работи сутрин от 7 вечер до 22 часа и през цялото време е пълен. Това, което прави впечатление, че 70% от хората във фитнеса са жени. За България срещу Финландия. Начало на трети гейм. Красимир Гайдарски на сервис. Дани Милушев, Христо Светанов, Тодор Алексиев, Андрей Жеков. Аут! Аут! След тази атака на Мико Ойванен и 1 на 0 за България. А виждам сега, че има една промяна на място на Стойков с номер 9 на полето Методи Ананиев. Методи, който също се включи изключително полезно в края на втория на победния матч срещу Испания в Пинто. Все още не е напълно възстановен, но пък играч, на когото в следващите години ще разчитаме много. Една на една. Мико Еско. Грешка на Андрей Жеков. Двоен удар показва съдията. Две на една за Финландия.
3-1 за Финландия. Ал. Методи Ананиев, блок аут. 2-3. Само за два гейма в матча срещу Испания, в четвърти и в петия, Методи Ананиев завърши с 7 точки. И отново заслужават адмирации нашите. Нищо, че топката е за Финландия, затова, че и Ананиев, и Христо Цветанов играха до край за тази невъзможна топка. Хунари. 4-2. И отново перфектно отиграване на Тошко Алексиев. Разбира се. И сега заслугата е на Андрей Жеков, който успя да обърне топката и оттам връхлитащият от втора линия Алексиев да я забие, сякаш нямаше блокада. 3-4. Методи Ананиев. Много доброто им действие на капитана Еско с Ойварен. Тодор Алексиев. Разигра се в този матч Тошко Алексиев и много трудно може да бъде спрян. Прави за волката. Пак казвам, сутринта той се събуди с подута дясна буза. Някакъв нерв. Но създаваше проблеми. Но за бобола така и остана на заден план. 6-4 за Финландия. Ойванен. Милушев. 5-6. 5-6. Андрей Жеков. И този гейм започва по начина, по който върви до сега матча и в първи, и във втория. Домакините повеждаха на техническите паузи. Имаха преднина от точка. Локаут. Антиситала. Аут. Топката обаче съдите показват, че е добра. Може и аз да съм сбъркал. Може би, защото така ми си искаше. 8-5 за Финландия. 8-5 за Финландия. Сега ето, че разликата в този трети гейм при първата техническа пауза е доста по-голяма. 3 точки. 3 точки в полза на домакините. Добър сервис на Ситала. Играчът на белгийския Нолико. 24 годишен е Ситала. Не е много висок, 193 см е неговият ръст, но е един от играчите, които могат всичко в полето. Осем на 3 за Финландия, 2-0 за България. За геймовете 3 точки обаче в повече за домакините в този трети гейм. Отново Ситала.
и Ситова. Краси Гайдарски. Заедно с Тошко Алексиев до момента се борят за най-добър играч в матча. Тодор Алексиев. Милушев. 7-8. Та едно, че нямаше блокада, въпреки че трима финландци се опитаха да спрат атаката му. Много, много мощ. А и височина имаше при този завършващ удар на Дани Милушев. Отново Тошко Алексиев. И сега нов шанс за нашите. Топаров. Краси Гайдарски. Блокаут на Ананиев. 8-8. Много малки бяха шансовете на Мико Еско. Останал сам срещу Методи Ананиев. А Краси Гайдарски продължава да бъде като стена. И в този случай Шумов нямаше какво да направи. Гайдарски, Методи Ананиев. Опит за блокаут. 9-8. Финландците чудят откъде ще дойде атаката на българите. Много разнообразие. И най-важното, спокойствие в тези минути в играта на нашите момчета. Тошко Алексиев. Томи. 10-9. Кацна късмета на рамото му. Вижте как топката се задържа от горния край на мрежата и оттам опитът на Теди Салфаров с слонж да стигне до нея. Завърши неуспешно. Шанс, шанс за Финландия. 10-9. Отново Томи. Това вече ни го демонстрира веднъж в матча. Аут. 10-11. Краси Гайдар. Загуби за момент концентрация и извърза. 12-10. 12-10 за Финландия. Мико Еско. Капитанът на домакините. Шанс за Финландия. Този път обаче техниката не помогна на Холи Кунари. А и топката беше малко далеч от мрежата. Много там внимателно съдеше посоката на атаката Христо Цветанов. И 11-12. Дани Милушев. Oh, 13-11. Втори сервис. Грешим за последните 60 секунди, бих казал. Кунари. Е,
ето, че шансът отново се поразходи първо в полза на домакините. След това обаче сякаш, за да покаже, че шансът в живота е нещо променливо, нещата се обърнаха и атаката на Дани Милушев направи разликата отново само точка. Сега Методи Ананиев и равенство 13 на 13. Добро включване на Ананиев. Годишният играч на Левски Сиконко. Висок 202 см. Бележа още една точка. 14 на 13 за България. Тежка е задачата на Мартин Стоев, защото с броени дни той трябва да обяви онези, които ще продължат до Пекин. И фантастично, фантастично се справя в тази ситуация Андрей Жеков. Нямам друго определение за този чедър буквално. Виждате сега с каква лекота и как буквално в случая като в баскетбола направи чедър Андрей Жеков срещу тази атака на Анти Ситъла. 15 на 13 за България. Така както беше и в Чикаго, както беше и в Мадрид и в Пинто, и тук в Зимния дворец в Тампре от трибуните чуват скандирания българи юнаци, българи юнаци. Вярно, по-слабички са, но и тук нашите момчета имат своята подкрепа. Спомням си онези близо 4000 зрители в Чикаго, в Сиър Център, във втория матч, които полудяха от радост на победата с 3 на 2. Спомням си и онази офоре след успеха срещу европейския шампион преди седмица в Пинто, отново с 3 на 2 в Испания. Методи Ананиев. Успех за Ситъла. Мати Ойванен. На 14. Пак казвам, изключително тежка ръка има Дани Милушев. Буквално топката се огъва след удара по нея. А виждате и колко трудно бе на Мати Ойванен, след като топката попадна директно в тялото му. Две точки предина за България. 16 на 14. Два гейма в повече за нашите. 2 на 0 срещу Финландия. В матча, който ви показваме пряко от Зимния дворец в Тампере. Вторият двубой, както ви казах, е утре. Отново с начален час 18 часа и 30 минути. Няма разлика в времето и в България, и в Финландия. Часът в момента е 8.20 часа и 3 минути, за да бъдем точни. 2 на 0 за България и 16 на 14. Сервис ще изпълни Христо Цветанов. Край на втората техническа пауза. Цветанов. И това е още една точка за нашите. Наистина, получава се играта днес. Разкрепостено играят българите. Вижте на повторението тази спасена топка, за която и в този случай тръгнаха двама. Успя да я върне Андрей Жеков, а Методи Ананиев в случай
намери смелост да играе по блокадата и 17 на 14. Христо Цветанов. Ойванен. Нико Ойванен. 15 на 17. Може би с този сервис на Мико Ойванен се решава и гейма, това значи и с и матча. Аут! Аут! Този път аут показва сърята на линията, въпреки че финландците не са съгласни. Техният треньор Мауро Беруто дори реагира доста бурно. Сърята на линията показва аут. В случая виждаме, че топката е в полето, но сърята на линията е финландец. На 15. Рис Алфаров усети, че Нико Еско и в този случай ще търси пускане на топката. Успя да я спаси, а Тошко Алексиев завършва атаката, организиран от Андрей Жеков. 19 на 15 за България. 4 точки преднина и 2 гейма аванс. 2 на 0 и 19 на 15. Прекъсване поискано от Мауро Беруто. Доста по-различен сега изглежда италианеца. От това спокойствие, с което започна матча, не остана нищо. Последни опити да върне отбора си, да го мотивира някакси. Край на прекъсването. 19 на 15 за България. Андрей Жеков. Анти Титола. 16 на 19. Ще рискува и на сервис титъла, така както направи преди малко в атаката. Няма да бъде никак лош, ако сбърка. Но пък Андрей Жеков се справи великолепно в ситуацията. Финландците отново очакваха нашият развител да ни играе с топката. Браво на Андрей. Сякаш подценяват неговият отскок. Подценяват го и в тези ситуации, подценяват го и на блокада. А, видяхте как се справя Андрей. Брилянтно, бих казал, до момента. 17 на 20. Номер 11. Кенри Томи. И няма да се случва всеки път. Спомня си как преди 5-6 минути, когато отново беше на сервис Томи, той успя да запише топката за Финландия, след като топката се закачи за горния край на мрежата и падна в нашото поле. Краси Гайдарски. 21 на 17. Зитала. Станал без блок. Финландският нападател изда цялата си злоба при тази атака. Еско. Тошко Алексиев и 22 на 18 продължават да играят като машина в тези минути нашите. Спокойни в посрещането. Чудесна организация на Жеков в атаката и най-важното, нападателите играят с огромно самочувствие и резултатност. 22 на 18. Дани Милушев. Аут. 23 на 18. И ето, че вече сме само на две точки от спечелването на гейма и матча. 23 на 18.
Трети гейм на двобой, в който България води срещу Финландия с 2 на 0. Матч, който ви показваме пряко от Зимния дворец в Тампере. Дани Милушев, 23 на 18. Блокаут. Но ето, че съдиите са категорични. Топката ще бъде за България, тъй като Касило Перес, кубинецът, показва, че първо топката е докоснала антената и след това блокадата на Методи Ананиев. Така че вече 24 за България. Само точка дели България от спечелването. Ето веднъж на повторението тази атака на Оли Кунари, при която кубинецът беше прав. Точка за България, 24 на 18. И Дани Милушев. Няма никакво съмнение, България печели този първи двубой. Въпреки тази грешка на Дани Милушев, ще имаме още 5 матчпойнта. Сервис Оли Кунари. Сервис за Финландия. И това е точка, гейм и матч за България. 25 на 19. Гейм и 3 на 0. 3 на 0 за България след 28 на 26. 30 на 28 и 25 на 19 в третия гейм. 3 на 0 за България и 5-та победа за нашите момчета. Първа в прекия сблъсък с Финландия. Утре отново тук в Зимния дворец в Тампере ще бъде втората среща между двата отбора. Честито на нашите за страхотната игра. Браво за характера, браво за мъжеството, бих казал, в първия и втория гейм, когато устояха и в края печелиха с по 28 на 26 и с 30 на 28, за да прикършат в третия гейм финландците 25 на 19. Заслужени аплодисменти за нашите момчета. 3 на 0 за България срещу Финландия и 5-та победа. Пета победа, която прави шансовете ни за класирането за финалите на Световната лига в Рио-де-Жанейро, в Бразилия, в края на месец юли, вече много, много големи. С това завършва и нашето пряко предаване. За вас коментира Сашо Йовков.